начало на разговора с адвокат Иван Демерджиев, бивш министър на вътрешните работи, тъй като страницата изглежда, че е отворена на Шенген, а не само заради посещението на българския премиер в Австрия, но и заради обезсърчаващото интервю на вътрешния министър на Австрия, който бе твърде категоричен, че Шенген не функционира. Разбира се, вътрешните граници на редица европейски страни и бариерите се затвориха и това поражда въпроси за бъдещето на Шенген. По време на служебното правителство се положиха доста усилия да бъде начертан конкретен план. Този план всъщност пропадна, изглежда, господин Демерджиев. Знаете ли, този план се осъществяваше, пред това се осъществяваше месеци наред и даваше своите плодове. Част от този план беше посещението на канцлера Нехамер, на вътрешния министър в България. Тогава те се запознаха с ситуацията, запознаха се обаче и с още нещо, че ние имаме нужда да обезпечим технически 110 км от нашата граница. Предприехме усилия заедно с австрийската страна, която прояви разбиране. Убедихме Европейската комисия с много активното участие на целия политически кабинет, с активното участие на президента, който на няколко европейски съвета поставя тази тема. Българо-турската граница беше обявена за приоритетна и беше отпуснато допълнително финансиране. Какво се очакваше от нас? Какъв беше размера на сумата, която получихме? Над 60 милиона евро беше директното финансиране. Получихме уверение, че ще получим по-голяма квота от тази, която ни се полага по линия на обичайното финансиране за защита на външните граници и ще се отворят още инструменти като програми, т.е. общото финансиране се очакваше да достигне до 200 милиона евро, ако се използват всичките тези възможности допълнителни, получени за България, като първите 60 бяха договорени и отпуснати. Може ли да припомните за какво трябваше да бъдат употребени тези средства? Отново ще повторя, трябваше да се изгради техническото обезпечаване на 110 км от най-трудната гранична линия между България и Турция. Имам предвид за технически средства за комуникация. Не, това са технически средства за защита, това са сензори, това са камери, това са интегрирани системи за наблюдение, които помагат на граничните полицаи да установяват опити за проникване на наша територия, да реагират и да действат. В хода на всички тези действия ние направихме още нещо, което беше така иновативно за Европа. Предложихме да се създаде една оперативна работна група, която да следи и да отговаря за международните престъпни групи, занимаващи се с трафик на мигранти. Поканихме анализатор на Европол, събрахме всички български служби и към тази група трябваше да се присъединят представители на всички европейски държави. Колегите министри откликнаха с голяма готовност. Имаше много от тях, които казаха, че техни представители ще се включат в групата. Групата беше създадена по мое време, беше ситуирана в МВР и оттам нататък не ми е известно нито едно действие да е предприето. Сега на последния Европейски съвет отново е коментирана тази група като нещо полезно, нещо важно направено от България, като принос на България към политиката за опазване на границите и борбата с нелегалната миграция. Но всъщност истината е, че след юни месец няма нито една стъпка по развитието на тази група и в следващите месеци това ще се види. Та същото и с Австрия. Австрия реагира изключително положително на усилията, които ние полагахме. Спомняте си, преследваха се ежедневно мигранти. Статистиката ясно показваше, че броя на преминаващите през България намалява. Австрийският министър лично в разговори с мен е споделял, че тази статистика е добра и че трябва да се продължи тенденцията. Реакцията в момента показва само едно, че тази статистика не се е запазила. Напротив, има отстъпление по темата. Австрия винаги е била много принципна, между другото, в позицията си и аз съм убеден, че тази позиция се базира на тяхно становище, че по темата има отстъпление, няма надграждане и не са извършени необходимите действия. Това, което виждаме от оплакванията на хората, които живеят и протестират на място в Харманли или в Бургаска област, е, че има много силно увеличаване на мигрантския натиск. Но не го чуваме, защото престана да се говори за такива гонки или, как да кажем, преследвания на незаконно пресичащи границата. Тоест имаме някакво намаляване в пропаганден план. Ако трябва да използвам аналогия, имаме възстановяване на така наречената нулева миграция. По наши статистики и данни тя е нулева, но реалните мащаби, ние знаем какви бяха, знаем как беше пълна София с мигранти, сега започва да се пълни отново и то се пълни до степен да се избиват хората, отговарящи, стоящи за този нелегален бизнес. Инцидент. Имаше да си спомняте да е имало такъв инцидент през 10-те месеца, когато служебното правителство управляваше МВР.
Връщат Тоест, се те се чувстват практики, нещо като които... хора от градската престъпност. Ами, Нещо такова правят. тези хора отново завладяват територия, която им беше отнета, с изключително усилени действия. И тези хора разгръщат дейността си. Вместо тази дейност по всякакъв начин да бъде ограничавана, вместо броя на проникващите на наша територия да бъде намаляван, по официални данни на МВР, ако в края на нашия мандат проникналите на наша територия са запълнили около 60% от капацитета на центровете за нелегални мигранти, още в края на август беше запълнен 215% от този капацитет. И това поражда две групи проблеми. Първо, вътре тези центрове са изключително пренаселени, започват конфликти между техните обитатели, създават се заплахи дори за живота и здравето на хората, които Както видяхме в Харманли. се занимават с нелегалните мигранти, но второ, това огромно количество хора създава проблеми в градовете, в които се намират тези центрове. И сега това напрежение в Харманли също не е случайно. А може ли да кажете дали вие поехте ангажимент към Австрия или въобще пред европейските институции за определен брой на мигрантите, които могат да пресичат? Ние поехме ангажимент да се извършат определени действия. Число, някакво приехте ли? Конкретно число не сме приемали. Важна беше тенденцията и през цялото време ние спазвахме тенденция по намаляване на броя на пропуснатите мигранти. Това беше ясно изразена тенденция през целия период на управление на служебния кабинет, като особено последната 2023 година, през първата и половина, когато аз управлявах министерството, на два пъти съм срещал с министър Карнер и той два пъти подчертаваше, че тази тенденция се следва, че резултатите са задоволителни за Австрия и че ако тя продължи да се движи по този начин, има предпоставки Австрия да промени позицията си. А всъщност в разговори на европейски съвети, след като, пак казвам, президента неколкократно повдигна тази тема, беше определен ангажимент от страна на Австрия и за приемането ни през месец октомври тази година. Така че целият тайминг на нашите усилия беше насочен към датата октомври и съвета през октомври 2023 година. Малко да обясним защо се затварят вътрешните граници и защо се спускат бариерите, така както установява и господин Корнер, вътрешния австрийски министър. Всъщност, още един проблем има. Преди дни към Австрия и към позицията на Австрия се присъедини Хърватска, една държава, която традиционно винаги е била добър партньор на България. Ние заедно се опитвахме да влезем в Шенген. Знаете, Хърватска беше приета, България не, но Хърватска винаги е гледала положително на нашите стремежи да бъдем прияти в шенгенското пространство. Винаги е смятала, че отговаряме на критериите. Щом сега и Хърватска критикува... Се присъединява към страните, които могат да използват вето. И критикува България и Гърция за това, че се пропускат твърде много мигранти. Това трябва да е червена лампа, която да свети много силно за хората, които сега управляват министерството и за правителството като цяло. Увеличаването на мигрантския натиск, на какво се дължи? Не е свързано с кризата в Близкия изток? Мигрантският натиск, това са опитите на все повече нелегални мигранти да проникнат на територията на Европа и той се увеличава с приключването на COVID-кризата поетапно и постоянно. Това е една тенденция, която наблюдаваме ние и цяла Европа. Тя изпревари събитията от военен характер. Изпревари всички събития, свързани с военните действия, както в Украйна, така и сега в Израел. Тази тенденция се наблюдаваше ясно. Многократно сме разговаряли с Европейската комисия, че на тази тенденция трябва да се противодейства. И пак казвам, България беше изключително активна в предложенията си как да се противодейства. Предложихме както тази група оперативна, която за съжаление не се развива в момента, предложихме да се подобри стандарта за външно опазване на границите като техническо обезпечаване и точно следствие на тези действия, предприети от нас, комисията прецени, реши, определи границата за приоритетна, обезпечи и осигури допълнително финансиране. То трябваше да бъде вложено през това лято, именно там на място, за да може работата на граничните полицаи да се подобри. И трябваше да се направи още нещо много важно. Бяха заложени в предложенията на МВР още 1260 щата за гранични полицаи, за да се прекъсне една изключително незаконосъобразна практика да се командироват постоянно служители от вътрешността на страната. Тя продължава вече почти 10 години. Какво стана с тази ваша заповед? То беше предложение. Ние осигурихме 450 щата, трябваше с новия бюджет да се гласуват още 1260. Помолих новия министър да продължи тази тенденция. Той знае много добре защо трябваше да се продължи. За съжаление, вместо да се бори за приемането на тези щатове и включването им в бюджета, разбрах, че той е напуснал
съвещанието с министъра на финансите, когато са обсъждани темите с бюджета. Така че тези 1260 щата МВР не разполага с тях. Вместо това се командироват Това непрестанно води до изключително много извънреден труд на служители, командировки на служители от цялата страна по границата. Една безобразна практика, ще я нарека, защото тези хора се захвърлят там. Да. Те не чувстват институционална подкрепа. Министъра не е посетил границата нито веднъж, поне аз не знам да е посетил. Той не е заявил подкрепа на хората си там. Той не е решил един проблем на хората си там, на място. А това ги поставя тези хора в ситуация сами да бранят българската граница. Аз ги поздравявам за усилията. Ние не можем да критикуваме служителите. Те правят всичко възможно. Но организацията, начина на противодействие, техническото обезпечаване, осигуряването на прилежащи пътища, по които те да могат да стигнат до местата, на които да противодействат, осигуряването на автомобили, на техника и на цялото друго оборудване. Това е ангажимент на ръководството на МВР и за съжаление тези процеси сякаш замръзнаха. На каква основа спуснаха бариерите в европейските страни? На някакво тяхно предварително изчисляване, че това е нещо, което ще се увеличава? Не. Когато няма доверие страните от вътрешността на начина, по който се охраняват външните граници на Съюза, те се опитват да компенсират това чрез възстановяване на вътрешните граници, което на практика бламира цялата идея на Шенген. В случая И България... всъщност те се опитват да балансират не до там добрата охрана на външните граници. Аз многократно съм апелирал пред комисията, че акцента трябва да отиде на външните граници, но през това време ние показвахме и убеждавахме с факти, с резултати, с числа комисията, че когато акцента се насочи към външните граници, броя на мигрантите, които проникват, е много по-малък. Дали сега в прогнозите трябва да влезе някакво предвиждане за развитието на събитията в Близкия изток, независимо от това дали ще се разширява конфликта, дали ще има сухопътна операция на Израел, мисля, че България е изправена пред положението да погледне извънредно внимателно на този проблем. Защото това е един непреодолим в някои случаи натиск. Всъщност опасността натиска да нарасне в две посоки. Едната е свързана с натиск от африканския континент. Каквито данни имаше още по наше време, че има такава опасност. Европейската комисия работи там активно в опит държавите, които могат да генерират такава миграция, да предприемат мерки и да не се допусне придвижването на твърде много хора от тяхна територия, включително те се подпомагат икономически. Разбира се, че и този конфликт, като всеки военен конфликт, е способен да генерира нови беженски потоци, защото там, където има опасност за живота и здравето на хората, те по съвсем естествен път се опитват да се отстранят от точката на конфликта. А и очите на страха са големи, това е. В случая абсолютно разбираем. Но ние имаме абсолютно успокоителните изречения от страна на министър-председателя и на вътрешния министър, че заплаха за националната сигурност няма. Това е в резултат на тези срещи с специалните служби и трябва да се възприеме като излъчване на някаква важна информация. Ако вътрешният министър беше изпълнил законовите си задължения и се беше явил на срещата, която свика президента заедно с главния секретар, вероятно там можеше да се дискутира, както е редно, състоянието на оградата по границата, състоянието на техническото обезпечаване, състоянието на прилежащите пътища. Можеше да се дискутират пораженията, нанесени от наводненията, които взеха и човешки жертви, знаем по-рано през годината. Вместо това той предпочете да наруши закона, да не се яви на тази среща и да се изпращат някакви успокоителни послания, но те не могат да успокоят никого, защото в условията на такава криза мястото на министъра на вътрешните работи е точно там на границата. Там до служителите, които с телата си пазят българската граница. А не дистанционно да се правят някакви успокоителни послания, които обаче видимо никого не успокояват, защото не са съчетани с никакви действия. Това пледиране пред Австрия звучи малко нелогично на фона на решението да се увеличи транзитната такса на Балкански поток. И ние имахме вербални закани в това отношение, че ще се вземат реципрочни мерки срещу България, ответни мерки срещу България. Дали това ще бъде част от диалога с
австрийските власти. Бих припомнил един друг контекст на това посещение. Предходното посещение на господин Кирил Петков, който незнайно защо и натоварен от незнайно кого отиде в Беше там в Австрия. парламента. Излага по един изключително безобразен начин, че всъщност Австрия поставя условие да сменим ръководството на службите си, за да бъдем допуснати в Шенген. И знаете, че след това се получи заболяването на канцлера Нехамер. Дори да допуснем, че той действително е бил болен, а това не е бил дипломатически грип, с цял месец се отложи визитата на министър-председателя в Австрия. Това при всички случаи не е добър знак и при всички случаи не можеш по подобен начин да поставяш на карта въпроси, които са национален приоритет. Те не са приоритет на това правителство и по които е работено много с необмислени изявления, насочени само към едно – да оправдаеш действията си, които не могат да бъдат оправдани с никакви разумни аргументи. Това за реформирането на специалните служби. Реформиране е смяна на ръководството. Да. Това реформиране вече го видяхме в МВР, така нареченото реформиране. Какво стана, впрочем, след като се смени главния секретар на МВР? Подобри ли се ситуацията? Подобри ли се ситуацията с пътната безопасност? Подобри ли се ситуацията с домашното насилие? Ето ще припомня, вчера имаше прибита жена, днес има прибито дете от пастрока му с метални тръби. Кое се подобри? Това реформа ли е? Или просто сменяме ръководителите, за да може нашето МВР да прави избори? Аз разбирам, че за някои хора приоритет е как ще правят изборите си. Но за българското общество има много други приоритети и в сферата на вътрешната сигурност те са и пътната безопасност, те са и справянето с домашното насилие, те са справянето с мигрантския натиск, те са справянето с битовата престъпност. Не може едно ръководство, което се вълнува само от смени на хора, за да направи изборите с своите хора и проявява абсолютна индиферентност към другите проблеми, да реши някои от тези проблеми. Това със смяната на ръководството на специалните служби ще продължи ли според вас? Или зависи от резултата от изборите, доколкото ще има сътресение в коалицията? Очевидно е желанието да продължи и то беше ясно заявено в записа. Какво е това желание, с какво е свързано и до какво трябва да доведе. Според мен желанието ще го има. Сега дали ще стигне до ситуация, в която общественото мнение да го позволява, вече за всички е ясно, че тук не говорим за реформа. Защото така бяха представени тези действия като реформи. Това не са реформи, това са смени. И в другия случай като ангажимент към европейските партньори. Ами очевидно нито са ангажимент към европейските партньори, нито са реформи. Ясно и просто беше казано в записа и се случва точно това, за съжаление. И не само тук, по много други теми. Това е част от комфорта, който искат да получат като управляващи, за да няма неблагоприятни доклади. Нали нещо от този род? Ако някой си мисли, че потискайки проблемите, заглушавайки ги в определена медийна среда в страната, те не са видими за партньорите ни отвънка, е голяма грешка. Всичко това се вижда и реакциите на тези партньори са съвсем красноречиви. Всъщност. Ние няма как да се скрием, омаловажавайки проблемите и поставяйки ги на една такава плоскост вътре в страната. От всички възможни въпроси беше изваден този с дерогацията. Днес също има разногласия в коалицията по този въпрос. Вие смятате ли, че това беше належащо или е свързано по-скоро с опита да се облъчат отделните електорати по различен начин от страна на ГЕРБ, от страна на Продължаваме Промяната? Смятам, че тази тема се постави сега на дневен ред. Първо, леко контекста на темата. Служебният кабинет предприе изключителни усилия Лукойл да бъде накарано да се отчита данъчно в България и да плаща данъчните си задължения. Нещо, което години наред не беше правено. Сега се търсят оправдания, ама тя по-малка била печалбата, ама по-голяма. Да, но следствие на усилията на служебния кабинет и на моите колеги, които работиха в тази сфера, те се регистрираха данъчно в България и започнаха да плащат данъци, при това големи данъци. Борисов, и понеже предстои да плащат още такива данъци по силата на вече постигнатото, сега се опитват част от архитектите на сглобката и на така наречената некоалиция да извлекат дивиденти за себе си от тези чужди действия. Това не е първият такъв случай всъщност. Това е много последователна политика. И да се каже, че видите ли сега те ще направят някакви конкретни чудеса, с които Лукойл ще започне да плаща данъци. Лукойл трябва да започне да плаща много повече данъци, но това е следствие на вече свършената работа назад по времето на служебните кабинети. И няма толкова общо с дерогацията в момента. По-скоро в момента някой се опитва предизборно да завърти така
пералнята, ще я нарека, защото така беше ползван термина в записа, да се изпере този или онзи. Този или онзи се изпират и от един негативен имидж трябва да придобият един позитивен имидж за обществото, приписвайки си чужди заслуги или пък решавайки проблеми, решавайки в кавички казвам, които вече са били решени от някой друг. Не, много неумело, защото темата беше дерогация, те я забиха в друга посока. Очевидно не могат да извършат това, да го решат. Те го изоставиха и се обърнаха към другите въпроси, които са достатъчно... Единственият въпрос, от който очевидно се вълнуват тези хора, е темата избори и всъщност сценария, който беше нарисуван в записа, много ясно се изпълнява, което означава, че единственото, което тях ги вълнува, е този сценарий да бъде довършен. Тук има една тежка конфликтност. Ама в този сценарий аз не чух какво ще стане с българските граждани, какво ще стане с българското общество, какво ще стане с българската икономика. Аз разбрах само как ще се изпере Борисов, как ще се изпере в последствие Пеевски, а всъщност тук отварям една голяма скоба. Мандатоносителите дойдоха на власт с тези лозунги. Значи борихме се с Росенец, с Раите, с Борисов, с Барселона гейт. Сега какво се случи? Може ли да обясните решението? Асен Василев медийно беше казал, че те ще работят с ГЕРБ само когато се събуди българската правосъдна система и изчисти ГЕРБ. Аз като избирател това го разбирах, че под изчистване разбирам почисти от всички елементи, които осъществяваха престъпна дейност, които пречиха на държавата да се развива. Сега от записа разбирам, че това изчистване очевидно се изразява в изпиране на тези хора и никой не иска да събуди правосъдната система, напротив, иска да я постави в още по-дълбок сън, защото с конституционните промени, за които господин Пеевски стои като някакъв стожер, човек от списъка Магнитски, се предлага прокуратурата в голямата си степен, членовете на прокуратурата в бъдещия Висш съдебен съвет да бъдат излъчени от Народното събрание. Тези, които трябва да бъдат проверявани от прокуратурата, тези срещу които тя трябва да работи, да упражняват контрол върху прокурорите. Това е пълно безумие. Исках да разбера вашето мнение, дали затварянето на темата Барселона гейт от страна на прокуратурата е окончателно. Има ли там нещо, което оставя да бъде будно и което може да се развие в бъдеще? Или това е затваряне съвсем на темата? Тази тема отдавна се полагаха усилия да се затвори. Имаше един кратък проблясък, когато бившият главен прокурор разбра, че хората, които обслужва, са застанали срещу него. Да, той каза, че е работил много. Работил много по тази тема и събрал много. Сега в момента наблюдаваме нещо, което е тенденция от годините разследване по това дело. Това дело да се приспи и да се приключи по един тих начин, както бяха приключени десетки други обществено значими дела. Това е важно. Въпросът е къде е промяната в работата на прокуратурата, защото това се манифестираше, аз не го виждам. Важно за оцеляването на Сарафов и за кандидатстването му един ден. Защо не реагират по някакъв начин министъра на правосъдието, който мълчи в тази ситуация? Очевидно за него всичко сега е нормално, а той имаше редица претенции по отношение на избора на господин Сарафов. Включително обжалваше този избор. Сега изведнъж настъпва пълна тишина, пълно мълчание по тези въпроси. Защо? Как така изведнъж позицията се промени? И аз, освен с изтеклото в записа изпиране на този и на онзи, не виждам никаква друга причина, логична. Хора, които до вчера поддържаха едни тези, днес да не обелват дума по тези въпроси. Трудно е да се поддържа и идеята, че Сарафов е в друга по-благовидна роля, отколкото Гешев. Тъй като той има определени ангажименти. Самите действия, самите резултати, включително и този, който сега коментираме, го подсказват. От кога, аз питам, защо няма напредък, примерно по делото за автомагистрала Хемус, след като бяха привлечени по времето на служебното правителство нови там обвиняеми. Отсъствието на сътрудничество между МВР и сега, прокуратурата? Какво пречи вече месеци наред? Нали те се сдобриха? Какво пречи месеци наред да се приключи това производство? Или ще се чака също удобен момент да бъде приспано отново? Важно е да кажете вашето наблюдение върху изборните машинации, тъй като сега съвсем безкритично се говори отново за изборния туризъм. Това е даже една толкова забавен начин на назоваване на престъпно действие. Тези номади, които се регистрират безкритично под погледа на властите,
в различни адреси. И очевидно това ще бъде анализирано чак след изборите, но нищо от това не следва. За съжаление, аз не виждам някаква реакция по тези данни, които изтекоха всъщност в публичното пространство. За 300 селища, в които... Единственото ново нещо, което направи това ръководство на МВР, е едно добре забравено старо възстановяване на звеното, което работеше заедно с прокуратурата, звено, което министър Рашков закри го не случайно, защото имаше много случаи, в които информация оперативна на МВР в хода на разследвания на изборни престъпления изтичаше и се пречеше на разследването. Единственото ново нещо, което се създаде, е да се възстанови това звено. Защо се предприеха тия действия и какво е отношението? Можахте ли да разберете заради какво? Аз не разбрах заради какво, но това, което виждам, е, че няма никакви положителни резултати от тези действия. Аз не виждам сега, като се създаде това звено, бум на досъдебни производства. Не виждам установени опити или реални действия по закупуване на гласове да бъдат пресечени. Единственото, което виждам, е, че се възстановяват практики, отдавна отречени с основание и по определени причини. Не видях министъра на вътрешните работи на време да свика национално съвещание, да постави задачи, да проконтролира тези задачи. Цари една апатия, нещо подобно на ситуацията с преследването на нелегалните мигранти. Цари една тишина. Привидно на повърхността всичко е спокойно, но всъщност не виждам реално противодействие. Имаше важно съобщение от Бургаска област. Даже съобщението беше от страна на полицията, че са заловили схема, която е на много високо равнище за корумпиране на изборите. Какво означава всъщност това високо равнище? Да се каже кой дава парите, понеже това беше също съхранено в тайна. Ако имаше идея да се направи някаква профилактика, трябваше да се каже кой дава тези пари. Това е малко дежавю там с тази ситуация, защото се повтарят пакетни предходни действия, които до нищо не доведоха и тук беше шумно обявен този случай. Не разбрах да има някаква категорична и положителна развръзка. Освен това, не може до един случай да се изчерпват усилията на МВР да противодейства на купения вот. Знаете, ние ежедневно провеждахме акции в тази посока. Бяхме възложили изключително много оперативна работа и то месеци преди изборите. А тук дори нямаше свикано национално съвещание. И когато се отправят упреци към различните ръководители, че не изпълняват задачи, ами никой не им е свел тези задачи, за да ги изпълняват и после да се контролира как ги изпълняват. Когато повечето са във властта, настъпва тишина. Очевидно, когато властта се упражнява от хората, които имат пряк интерес от тези манипулации, настъпва тишина. Горчивият извод от този разговор е, че няма приемственост в вътрешен план в вътрешното министерство, което е много печално за България. Иска се нещо, което да направи впечатление с идването на власт, което зачертава предишните усилия. Сега да говорим за пътната безопасност, тази крайно опасна тема, в план, който тук беше набрала инициатива отнемането на превозните средства. Това се оказа също противоречиво решение. Какво вие виждате в фактологията, която говори, че числата са много, много зле? Тази тема беше обявена за приоритет от премиера, от кабинета, шумно беше прокламирана. Той така на няколко пъти проповядва от заседание на Министерския съвет. Той беше принуден да го направи заради това, че хората се изплашиха много от отнемането на автомобилите. Още се върна на темата, че когато тръгнеш да решаваш проблеми, това става с действия ясни, целенасочени, професионални действия. Това не става нито с проповеди, нито става с думи. И както виждаме за тези месеци, макар тази тема да беше обявена за приоритет, резултатите не само, че не са положителни, а те са отрицателни. Тенденциите не се подобряват, а се влошават в сферата на пътната безопасност. Тези половинчати законодателни решения, част от тях напълно негодни, тази ситуация с ремонта на закона, който не работи, пък после самите депутати не бяха доволни от него, пък после се отказаха да са недоволни от него. Всичко това създава усещането за това, че тези хора, които се опитват да решат тези проблеми, не знаят нито как да ги решат, нито имат ясно изградена стратегия, по която да следват в случая. Така не може да се реши нито един проблем, така не може да се реши, пак ще кажа, не само проблема с пътната безопасност, така не може да се реши проблема с домашното насилие. Но възниква въпроса защо никой не поема отговорност за това.
Нали за това беше сменен главният секретар на МВР? Ами след като нещата се влошават след неговата смяна, сега кой е отговорен? Нека ни каже министъра, кой е отговорен в момента за това, което се случва. Нещата се влошават. Кой ще поеме тази отговорност? Или след като реализирахме сценария и се освободихме от главния секретар, това вече не е важно. Ако се разколебава въобще тази примамлива идея Шенген, тя беше идеологизирана, така както имаше една рутина, всичко, което е свързано с европейска цел да бъде една върховна, една издигната до абсолют идея. И Шенген беше издигнат в такова равнище, заради да обясни коалицията, която се срамува да се нарече коалиция, наред с конституционните промени. Ако отпадне тази опора, какво ще стане? Ами, знаете ли, ще лъсне истината, че не това е причината за така наречената сглобка, не коалиция, коалиция. Да. Ще стане ясно кои са истинските причини. Самата власт. По отношение на Шенген, преди малко коментирахме с вас. Вместо да се продължат действията, вместо да има последователни действия, при ясно поети ангажименти и зададени параметри от партньорите, имаше изключително отстъпление. Няма да се повтарям. Така наречените конституционни реформи, които трябваше да оправдаят съществуването на това правителство, всъщност бяха подложени на изключителни критики. И тези критики идваха от най-различни представители на професионалните това не е среди. престанало. Ще продължи. То няма и как да престане. Защото когато дадеш един такъв негоден продукт и се опиташ да го представиш като панацея за решаване на проблемите, аз съм изключително притеснен, че хора, които не могат да приемат един що годе правно издържан закон, са дръзнали да променят Конституцията и да влияят на съдебната система. И то, кои са хората, които ще влияят на съдебната система, тези заради които ние смятаме, че има проблеми в съдебната система. Какво смятате, че ще стане след посещението в Австрия? Ще получим някакъв поредния учтив отговор, който ще отложи нещата натам, в времето, в пространството? Единственото, което най-вече се притесняваме от това посещение, да не произведе същия ефект, което произведе посещението на господин Кирил Петков. Неприятни коментари, конфузна ситуация. А иначе не съм оптимист, че без реални действия, аз не виждам такива, правителството в момента е способно да убеди Австрия, Хърватска, Нидерландия, че България и Румъния трябва да бъдат приети в Шенген. Благодаря за вашия обстоен коментар в студиото. Адвокат Иван Демерджиев, бивш министър на вътрешните работи в служебното правителство.